Добър ден, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Оправдаха се предупрежденията за проливни валежи. За 24 часа в Ловеч паднаха почти 50 литра на квадратен метър, което е повече от половината месечна норма за май. Днес ще вали по-слабо и на по-малко места. Ще остане ветровито и хладно за сезона, с максимални температури между 15 и 18 градуса в Североизточна България, където ще има и слънчеви часове до 21-22 градуса. През нощта облачността на цялата страна ще намалее, но в сутрешните часове на места видимостта ще е намалена от мъгла. Минималните температури утре ще бъдат от 9 до 15 градуса, максималните между 20 и 25, малко по-ниски, на места по Черноморието, където ще духа умерен североизточен вятър. Ще преобладава слънчево време, но в следобедните часове ще има райони с превалявания и гръмотевици. В планините ще остане много ветровито, с умерен по високите части силен североизточен вятър. И там след слънчевото начало на деня, следобедните часове, на места ще превали дъжд, по върховете все още сняг. В събота и неделя температурите ще останат почти без промяна, а по-ветровито ще бъде в източната половина от страната. Ще преобладава слънчево време, но отново ще има райони с следобедни превалявания, на места интензивни и придружени от гръмотевици. Това е прогнозата за времето. Приятен следобед!